Добро утро, посветил Назов, 8 сутринта. 816 са новите случаи с коронавирус през последното денонощие у нас при направени 2716 PCR теста. Това означава, че 30% от изследваните са заразени. 5247 са в болница, 293 са в тежко състояние. 570 са се излекували, 39 са починали. Активните случаи в страната са вече над 66700. Най-много случаи има в София 193, Бургас 81 и Кюстендил и Варна с 64. Електронните направления за PCR тестове, които могат да използват личните лекари, са готови от страна на фирма Информационно обслужване. Все още от Здравната каса не са готови да ги пуснат. Това каза доктор Гергана Николова от Лекарския съюз. Тя смята, че въвеждането на лимити на изследванията в период на епидемия ще затрудни диагностиката на пациентите. Всеки един, който си е платил здравните осигуровки, в този момент трябва да има правото да разчита на това, че ще получи безпроблемно, когато му е необходимо. Съгласете се, че никой в този момент на епидемия и на разрастване на заболяването не може да каже колко пациенти биха могли да минат през даден личен лекар с такива оплаквания. Здравната каса удължава служебно протоколите за терапия на хронично болните пациенти, както и протоколите за скъпо струващо лечение, частично или изцяло заплащано от касата. Пациентите трябва да вземат лекарствата си от същата аптека, от която са го правили преди. Ако данните и терапията трябва да бъдат променени, е необходимо обаче да посетят личния си лекар. Целта е да бъде облекчен достъпът до лекарствена терапия на хората с хронични заболявания и осигуряване на свободен коридор за медицинска консултативна помощ за пациентите с остри състояния по време на въведената извънредна епидемична обстановка. Аз спечелих изборите. Това написа преди около час в Твитър американският президент Доналд Тръмп. Социалната платформа вече отбеляза поста като недостоверен. Това се случва по-малко от 24 часа след друга поредица твитове на Тръмп, според които кандидатът на демократите Джо Байден не печели, защото изборите са били фалшифицирани. След като медии написаха, че Тръмп е признал победата на изборите, той добави, че нищо не признава. Администрацията на Белия дом е завела десетки съдебни искове във връзка с вота, но без конкретни доказателства за измами и злоупотреби. Бави се и процедурата по сформирането на преходни екипи, а това може да повлияе върху бъдещето управление на избрания за президент, допълни говорител на Джо Байден. Още проверена и актуална информация ще намерите на сайта ни bnetnews.bg, както и в мобилното ни приложение. Вижте след секунди и прогнозата за времето с Павлета Терзийска.